Официално откриха обновената сграда на градски стадион Тунджа в Ямбол. Ремонтът бе извършен по проект, финансиран по Националния план за възстановяване и устойчивост чрез Механизма за възстановяване и устойчивост на Европейския съюз. Изпълнените дейности подобряват условията за практикуване на различни видове спорт – баскетбол, волейбол, борба, бокс, джудо, карате, кикбокс, вдигане на тежести, лека атлетика и футбол. Всички помним как изглеждаше пистата, как изглеждаше терена и сградата. Изключително се радваме, че с всеки и изминал ден все повече деца и младежи от Ямбол започват да спортуват. В тази връзка искаме да кажем, че община Ямбол кандидатства в Министерството на младежта и спорта за изграждане на нови трибуни и на козирка на Ямболския стадион. Искаме да изкажем своята дълбока благодарност към изпълнителите, които го изпълниха този обект в срок с възможно най-добро качество и естествено най-важното искаме да им благодарим, че изпълниха много дейности за тяхна сметка, които не бяха част от този проект. Благодарим ви много. С тази хубава сграда, която в момента е много добре климатизирана, да им доставя удоволствие да тренират, да постигат успехи и да дойде наистина резултат от това, което направихме след време, след като всички деца, даже и лятото, се надявам, че ще може да спортуват вътре при наистина добри климатизирани условия, приятни условия. И най-накрая бих желал да благодаря на господин Ривански, защото целият процес от сключването на договора до приключването вървеше ритмично с нормално финансиране, което на нас много ни помогна. Успяхме наистина да си изпълним задачата с чест. След реализирането на мерките, сградата е класифицирана в клас А, като съответства на минималните нормативни изисквания за сграда с близко до нулево потребление на енергия, съгласно Закона за енергийната ефективност. Общата стойност на проекта е малко над 2 милиона и 100 хиляди лева, от които 205 хиляди лева са съфинансиране от бюджета на община Ямбол. Припомняме, че преди сградата и лекоатлетическата писта бе обновена, както бе обновено и ремонтирано игрището в спортната база.